С едното и с другото пръстче. Ванилия. Да, хайде. Браво. Браво, прави най-хубавите бисквитки. Ето така прави Анти, да. Готово ли е? Това е апгрейд на крема. Над тавата. Браво. Какво слагаш, мама? Сусам. Вкусно ли е, мама? Да. Ако имаше малко кленов сироп, ще да е по-добре. Искаш чин-чин ли? Айде, чин-чин.